Здравейте, хора! Здравейте, хора, аз съм Фарона и днес ще играеме С Star Wars BG. Да, който... с Star Wars BG, който е до мене. Днес ще играеме Съжалявам, не си нося таблета, за да играем. Лабиринт. Днес ще играеме. Сигурно сте гледали филма Лабиринта. Ако не сте, ви го препоръчвам, хубав е. Така, ние сме един от главните бегачи. Само да си взема оборудване. Гън, рън. Откъде го изтегли това? Тихо сега ще кажа. Или ти си го направил? Така, оборудване си взимаме. Снимаме. Виж, значи сега си слагаме оборудването и тръгваме. А знаеш как да правиш спид? Гледаш ли сега? Гледаш ли колко е объркващо? Ти си мислиш, че това е един портал, нали? Тън. Жуп. Да. Гледаш ли? Минаваме. Знаеш как да правиш спид без спид? Това. Да. Формула 1. Ама ти си изхабял това. Храната. Чакай сега. Сега на къде ще тръгне? Ама ти ли си го направил това, бе? Фарон, ти ли си го направил това? Да. Не, ти си го изтеглил. Чай сега да се върни, бе. И къде ти дойде името Фарона? Тук, що малкият ми брат. Не може пиле. Няма да това. Ох, едното знаете какво става с другото. Митко ми каза една тръбнична там. Фензи, връщам се. Купай, когато знаеш. Ето, това ми е къщата. Тук що говорих с мама. Чакай сега. Виж коша. Малите са тук, ще падне нещо върху главите ви, ще се побарите. Да? Ай, Фарон. Чакай. Името му е Фарон, защото снимаме клип. Открихме начин да излеземе. Няма да идем оттатък, хайде, че ви прирост. Хайде. Където иска да играе някакво. Нормално е такова, какво готвиш се? Хора, Митко, Фарон, откъде си го изтеглил? Другия път очаквайте и двамата да играем в сървър. Гледаш ли? Ого, така. Значи сега да намерим сектор 7. Не! Добре, значи тъй ще се ориентираме. Рън. Така, трябва да открием сектор 7, където би трябвало да има чудовища. Хайде, бе. И там ни е нашия изход. Тук е някъде в края. Така. Ето го. Така. Откъде си изтеглил Чакай тя. И на края на клипа сяде. Така. На края на клипа. Чакай само да намерим откъде се излиза. Идване на улица. Ето там има врата явно. Сега ще спечелиме и ще излезем. Праслук! Виж! Това е лабораторията. Това как си го направил така? Ако си гледал филма, ще разбереш целия филм. Ще разбереш всичко така. Ама как си направил на снимка? Thanks for download my map. Amazing run search there. Да. Give me a dance, baby. Натискаш картината. Как си направил тази картина? Добре, това беше от Amazing Run. Така, сега да видим кулата на Утмъст. Влезахме при Рости. И Рости ли играе майка? Да, ето сега ще го намериме. Той играе от таблета. Ще ви даде ли на мене да се свържим? Така, рън. Сега трябва да ми покажа нещо. Днеска да заправим специално... Ама що да си изтеглиш друг скин, а не си с скин? Сега днеска специално за зрителите ще ви покажа как се прави оръдие за хора. Ще ви трябва редстоун, така, TNT, Редстоун не си сложил. вода, така, сега тук. Ви трябва обсидиан и такова. Последно едно бутонче ще ни трябва. Бутонче. Не бутонче, айде ръчка. Ръчка. Какво? Аз не обичам прас. Ти не обичаш. Така, почваме да го строиме. Моите деца много обичат. Как се прави
оръжие за хора. Уръдие. Оръдие, съжалявам хора. Да, така се прави. Гледаш И този клип не е мой, а на братчет ми Фараона. Да. И ще си създадем наш и един друг наш братовчет. Той това ще си създаде канал. Оле, наводнения. Така. След това трябва да сложим TNT-та. След това трябва да използваме законите на Митко, на фараона. Великия фараон. Така. Така. Никога не си казва истинско. Така. Точно на 3 минути се слага. И на 3 ви сложи пепиле. Венци! Star Wars BG! Да, Star Wars BG, идваш ли? Че почваме. Рън! Огън! Тънтранан! И защо не гръмва и това? Защото това е обсидиана, пък обсидиана не гърми. Има и вода. Това като плъзва. Уич! Give me all that baby. Хора, добре. Така, сега ще играеме. Сега ще ви покажа моя собствен затвор. Чакайте. Ето явно той го е направил. Айде, чупка! Да, иде с този затвор. Отивайте в Аз лично. Ето този хамстер тук. къш. Така. Виж този затвор. Вземете си ги два. Give Да, взимайте си ги в детската. Дайте му на Филип една отделна паница, защото ще ви даде сол. Филипе, ти кай ли? Така. Хора. Така. Това е моята кула. И Венци. Така. Я пуканки. Гледаш ли сега? Значи, тук. Виж, Венци, тук та спалва. Гледаш ли? И тръгваш. Какво е това? Една тераса във въздуха. Не, грешите. Това е затвора на фараона. Тън. Айде бе, покажи се върха. Не. Така, влизаме. Не. Те по-добре. Така, за всеки случай ще сложим патак. И вървиме. Дан. Чък. Очаквайте сървър с 2 мани. Така, тук е моята градинка. От тук идва храната на затворниците. Затворниците са едни от най-опасните закоравели яки босове на мафията. Фараон, ще се абонираш ли за мене? Зависи. Това ми е охраната. Двамата ми айрон големи. Обърни се, бе. Кирчо, чаде бой, Ти Кир. знаеш как можеш да ги кръстваш? И така. Нека с това. Питай Филип, какво правя? Добре, вие като по-големи съберете ги сега. Това ми е... Ох, чакайте, че съм шифнал. Това ми е... такова. Трона. Тука, сега ще идеме в тайната стая. Само на една верта може да спядате хора. И това е 1.0.0. Ето. Аз я имам. И ето, това ми е спалнята. Нали беше затвор, а не хотел? Айде сега, това е моята спалня, аз съм директор. Ето тук гледам като идват затворниците. И време е да покажем затворниците. Те са в таен отдел. Скучинг! Това никой не го види, Ще има най-закоравелите лица. Вижте тези лица. Вижте тези женствени лица. Това са едни от най-закоравелите босове на мафията. Така. Тук е 5-звездния хотел на мафията. Гледайте. Спалничка си имат. Тук е баня. Айде къпи се ти. Си малко мръсен. Така могат да се качат.
Ще ми затвора. Така. Олиле, тиквин. Така, това ми е затвора. Ако паднете при мафията, те ще ви разкъсат. Гледайте мене. Чакай, една секунда. Как казах, те ще ви разкъсат. И рън. Чан. Не, Вече снимаш от 10 минути и 29 секунди. да, то се вижда. То. Хората не обичат да снимаш. И така, качихме се. Рън. Така. И Хора, никога не се абонирайте за Мегарис. Той е закоревял престъпник и хакер. Да. И... О, да, и не се абонирайте за Мегафайер. Мегафайер. И така по-точно както да казват Мегафайер. така. Падане. И той от град Чепеларе.